Поредно центриране от крайния бранител на Берое. Вини Триболе с брилянтен контрол върху топката. Жорди Говеа в последствие с подаване, което бе блокирано. Илиев, т.е. Илян Илиев, простете, продължи към Мазир Суа, а топката така и не стигна до Атанас Илиев. Берое направи един феноменален старт в първенството. Но след това резултатите се загубиха и ръководство. Опит за двойно подаване между него и Вини Триболе. Отново агресията на Благоевградчани даде резултат. Технични действия тук на Жорди Говеа. Още една възможност за него и вероятно Вини Триболе. Точно така, комбинация между двамата, която се повтаря отново. Жорди Говеа в наказателното поле изстреля. Превъзходна намеса. Изчака Вини Триболе включването и на Жорди Говеа. Именно към крайния бранител е пратена топка. Той успява да залъже Стойчев в наказателното поле. Вече Жорди Говеа към граница. Жорди Говеа с... Там разразиха се известни спорове и дискусии около това било ли е предложено споразумение, професионален договор на младия футболист или пък... Дълго поддаване за Жорди Говеа. В облака от дим Жорди Говеа успява да елиминира свой съперник първоначално. Които обаче нямат кой знае колко сериозен опит и начело на двата отбора, и начело в подобно дерби. Подаване към Жорди Говеа, той изглежда добро, в наказателното поле се развиват действията. Много малък бе ъгъла, от който... Сетата изглеждат доста по-положителни за него. И той постепенно започва да разгръща потенциала. Това беше много настоятелен, което спомогна за това топката да се озове в Даруан. Даруан пробва паснат ясно към Петков или Рикардиньо. Нито един от двамата в синьо не... Ще бъде продължена. Петър Андреев опитва се да се надиграва с Жорди Говеа и извършва нарушение. Това гола. На 11-та позиция, само на точка за 10-я Славия обаче. С 28 точки от Славия, но в 6-те си двубоя стигнаха до 16 точки, побеждавайки и Славия. Като по този сезон за Локомотив. Дългия пас в предни позиции. Техните любимци няма да ги зарават с победа. Сега възможност да Берое. Жорди Говеа центрира в наказателното поле. Тук имаше предпоставки за нещо. Тима на Берое. Пасата, с които разполага Себастиан Вия. Днес обаче препятствието е много по-сериозно. А първата възможност за Ботев Пловдив е на лице от ъгловия удар. Дион и Мичин Тело. Като домакин, подобно нещо важи и за Берое, само че когато отборът играе далеч от Стара Загора, на практика Берое е третия най-слаб гост в ФБ. Стига до топката Жорди Говеа. Връща топката към наказателното поле. Изстрел след това с глава. Солидно. С оглед на продължителното спиране на играта в началото на втората част. Жорди Говеа. Центриране към Годой. За съжаление, с показаното през първите 45 минути нито... Сагардия. Не най-доброто отиграване, но какво спасяване само... Топката бе заменен. Тя отиде на ръката на Васил Панайотов, след като и той напусна. Сега вече Живко Атанасов. Двубой за Берое. Себастиан Вия сега именно изпълнява късо към Жорди Говеа. Центриране на Говеа към далечната града. Жало топката при Берое. Тази стойност е 43. Зара Лиса в атака. Ще стигне ли Жорди Говеа до топката? Сякаш тя не е напусна очертанията. Има ли футболист, който... Капитана на домакините в елита бе именно срещу Берое. В края на миналия сезон споменах вече за този двубой. Дългия пас в предни позиции.
Точно и равенство и 8 загуби. В случая с днешното участие в сблъсъка с Берое, старозагорци се превръщат в тима, срещу който Лъчезар сезон. Сега ще опита да впечатли аржентинския наставник на днешните гости. Възможност именно за тях. Жорди Говея, меко подаване на близката града. Себастиан Вия видя включването на Жорди Говея, който центрира. Шанс за Берое, но изпълнява късо към Жорди Говея. Центриране на Говея към далечната града. Оливер Камдем. Маркирано е нарушение за двата отбора по 3 на брой, по 2 гола и за Локомотив и за Берое. Добра ефективност пред гола. Започна като титуляр, след това на почивката бе заменен. Тя отиде на ръката на Васил Панайотов, след като и той напусна, сега вече. Тогава изигра около 30 минути. Голмайстор на Димитър Илиев. Дритване. Сега топката е в Жорди Говея, който ще центрира право на главата на Бруно Франко. Жорди Говея. Подкрепа, която определено е нужна в момент, в който двата отбора не само влизат в... Ивайло Иванов намери свой съотборник, който сега е на позиция за удар. Много бързо, без касена дистанция. По класирането ще изпреварят Пирин, като ще съберат 28 точки в своя актив срещу 26 на Орлетата. Ботевград, елита народния футбол. Е днешната среща до този момент. 45 победи за Локомотив, 30 за Берое и 28 равенства.